Заболяването на Хашимото е няколко пъти, поне 6 пъти по-често при жените, отколкото при мъжете, за което няма обяснение, освен в генетиката. Там няма роля половите хормони. Това са генетични детерминанти, определящи фактори. Може би пропуснах да кажа, че тиреоидита на Хашимото при жените специално засяга средно около 10% от жените. Но този процент е различен при различните възрастови групи. Той е няколко процента, 3, 4, 5, може би при младите, и колкото повече напредва възрастта, толкова този процент нараства, някъде към 50 годишна възраст 10% от жените го имат, над 65 годишна възраст 18% в Съединените щати, 15% в България имат Хашимото. Когато имате хипотиреоидизъм, Хашимото, намалена функция, какво наблюдаваме? Стерилитет, т.е. безплодие. При бременност, когато настъпи, нарушение на бременността в смисъл на спонтанни аборти, на мъртво раждане, на преждевременни раждания или при раждане плода, бебето може да има едни или други отклонения, нарушения, особено в областта на интелектуалната сфера. При даване на някои лекарства, които са много богати на йод, например кордарона, което е мощно средство при аритърни нарушения, може да допровокира или да влоши Хашимотото. Такива болни, кардиолозите повечето го знаят, трябва да бъдат консултирани преди да се даде това лекарство с ендокринолог, да се види има ли, няма ли антитела, как са хормоните и в хода на това лечение, което може да продължи години, тези хормони да се следят. Наличието на хипотиреоидизъм следствие на това лекарство не е противопоказание. Това лекарство да се продължи, но при условие, че ние даваме заместителна терапия. Когато се приема лекарството, то трябва да се знае как да се приема, за да може да се усвои пълноценно. Ако то се приема след нахранване, половината от него няма да влезе, няма да се разорбира в червата и все едно се изкарва навън. Задължително на гладно. И то не по-малко от 30 минути и най-добре сутрин 30 минути преди закуска. Ако след което закуска може, но още половин час за кафето. И никакви цигари. Тютюна е един от най-тежките рискови фактори за обостряне на хипотиреоидизма. 10% от случаите той води до влошаване на състоянието на хипотиреоидизма. Това е абсолютно доказано. Значи лекарството се взима на гладно. Ако сутрин го забравиш, може да го вземеш 4 часа след като си закусил, преди да обядваш половин час. Но да не се пропуска. И се приема цял живот. Ама в една и съща доза? Не. Защо? Защото във времето, в зависимост от факторите, които споменах, хранителни, заболявания, вирусни, нарушения в храненето, стресови фактори, грип или други инфекциозни фактори, нуждите от тиреоидни хормони се променят. Особено в различните сезони. Те са по-високи в студеното време и по-ниски лятното време, тъй като в студеното време обмяната трябва да бъде по-активна, за да може да има терморегулация, да се запази нормална телесна температура. Това е, което бих могъл да кажа по отношение на лечението. И още нещо. Когато един пациент е под лечение с левотироксин и отива на контролни изследвания, които трябва да се правят обикновено 2 пъти в годината, на кое? На кръв за ТСХ. Трябва да се знае, че кръвта трябва да се вземе сутрин преди да е взето хапчето. А ако то вече е взето, тогава резултатът ще бъде неточен, ще бъде
по-висок и няма да ни покаже реални стойности. Рисковите групи най-вече са онези, при които в родствениците, близките родственици особено, има доказано автоимунно заболяване Хашимото, тъй като основата на Хашимото са генетични фактори. Те могат да се изявят или да не се изявят, зависи в различни периоди от живота. Може и на стари години. Зависи от влиянието на външните фактори и от степента на генетичната предиспозиция. Тоест има едно взаимодействие между генетичното предразположение и външните фактори. И така, ако даден пациент, особено жена, има майка, баща, сестра, брат, лели, с доказано заболяване от автоимунен характер, Хашимото или Базедова болест, задължително няма какво да чака. Задължително трябва да се изследва.